Наближава края на учебната година и все по-често се случва хората да търсят подарък за любимия учител, за класната, за края на годината. Разбира се, ние сме подготвени с някои неща. На място имаме, ето това не знам колко се вижда, учител по професия, човек по душа. В книгата пише: благодарим ви за знанията и търпението. Този текст може да бъде променен, например, благодарим ви госпожо Иванова или благодарим ви госпожо Петрова. Вие решавате. Другото, което имаме, е едно голямо признание, учител на годината. Казва достатъчно само по себе си. И още един вариант, най-добрата класна, с QR код. Мисля, че вече достатъчно говорихме за QR кодовете и въпреки това ще кажа, че тук в този код може да сложите каквото решите вие послание. Може да сложите ваши общи снимки, може да сложите лично послание или благодарност към госпожата, която ви е извела до края на учебната година и е проявила търпението към вас. Пожелавам ви приятен ден, ние сме тук и ви очакваме. Чао!